Най-любопитните теми тази седмица от Healthy Morning са: за майчинството, писането и шоколадовите изкушения. Защо е важно да не спазваме диети и режими, погледнато през призмата на астрологията? В Културен афиш, за театъра, дублажа, музиката и истината за един свободен артист. В рубриката «Здравословна закуска» – вкусна ли е здравословната закуска, направена от италианец с малко по-българска душа? За кампанията «Щедрият вторник» – в код ново ниво – за предизвикателствата в живота. В портрети на лекари – обща хирургия в Лив Хоспитал. За изложбата «Хора като нас» – в моята диета. Що е то – малнутриция или недохранване? В код «Спорт» – правила за безопасност в планината, а в код HELP – адвокат с кауза. За медицината, здравната система и спешната помощ. В рубриката «Зелени политики» – многократните опаковки за храна. Практични и екологично чисти. И накрая – репортаж. Новостите в областта на онкологичната дерматология. Фондация «Една от 8» – личната история на жените с диагноза рак на гърдата. В рубриката «Туризъм» – за приключенията по широкия свят. И интересни здравни факти и още нещо.